Явно се оказва, че вчерашното видео не е последното за годината. И в това искам да ви споделя малко предприемачески опит, който смятам, че ще ви бъде много полезен, ако искате да развивате някаква дейност, защото, уверявам ви, като фирма, която се занимава и с IT дейност, и с маркетингова и консултантска, натрупахме много рядка комбинация от експертиза в няколко сфери. В различните вертикали, в които помагаме на партньори, с които работим дълго време, виждаме, че хората, които постигат успех, се отличават с няколко неща. Първо, всеки си е хванал някаква конкретна ниша и си дълбае в нея. Един продава определен тип продукти. Хванал си е продуктова категория и си дълбае в нея. Друг произвежда един клас продукти за конкретен сегмент. Трети произвежда за друг сегмент, нали, производители с различни специализации. Проектите, които през тази година се провалиха, общо взето се отличаваха с няколко неща. Първо, прекалено много така разфокусирани. Имаше един случай на магазин, който беше с цел да стане нещо като български Амазон. Даде, ама... Всъщност, какво е Амазон? Амазон е магазин за всичко, който е направен преди много години, когато не е имало толкова онлайн магазини и такава наситеност на конкуренцията. И другото нещо е, че Амазон не е стартирал така. Той е стартирал като магазин за книги, нали, с такава специализация, после са започнали да предлагат детски играчки, после са разширявали инвентара и в последните години минават и в производство на нещата, които са най-продаваеми в тяхната екосистема. Когато ти искаш да си всичко за всички, накрая се оказва така, че не можеш да постигнеш нищо, защото не можеш да задълбочиш в много сфери едновременно. Между другото, ние също опитахме в това нещо, беше голяма глупост и грешка, но няма как. Хората, на които им се получават нещата, действително специализират в дадено нещо. И другото нещо е търпението. Дори да си избрал дадена сфера, дори да специализираш в нея, трябва търпение, време, постоянство и нещо много важно. Когато работиш с експерти в определена сфера и когато си ги ангажирал те да ти помагат с неща, действително да се вслушаш в техните съвети. Защото иначе няма как да се получат нещата. Ако отидеш на зъболекар и се опитваш сам да си направиш съответната процедура, това е абсурдно, нали? Не знам защо, много често в консултантските услуги, това се случва между другото най-често в Facebook консултантската услуга, защото почти всеки или много голяма част от хората, които имат Facebook профил, смятат, че могат да управляват и Facebook реклами. Ами Марина тази година е управлявала може би 7 цифрен бюджет в рекламен бюджет във Фейсбук. Или ако не 7 цифрен, много близо до такъв. Нали, това изисква съвсем друго ниво на експертиза. Но понеже даден човек има Фейсбук профил, той смята, че разбира от материята. Не са така нещата. Така че нека да резюмираме. Специализация е едното нещо, наистина да специализираш, да си избереш сфера. Второто нещо какво беше? Търпение, да дадеш време на проекта си. Третото, да се вслушваш в експертите. И бих казал и четвърто, и то е да трупаш все по-голям ноу-хау в твоята сфера и да се опитваш да подобряваш изживяването на твоите клиенти, да подобряваш нивото на услугите и продуктите си и така нататък. Ето ние, например, след тази година сме вече с съвсем друга концепция, съвсем друго ниво на организация. Много се промениха и много се развиха нещата и смятам, че е за добро. Но това идва от нашата специализация. Имаше време, в което правехме много повече неща и правехме по-зле, защото няма как да задълбочиш. Но в момента, в който стеснихме фокуса, особено в последните години, разликата е много голяма. Така че, надявам се тези неща да са ви полезни и действително да се възползвате от тези съвети. Тези неща ги казвам на платени консултации. Тук ги получавате безплатно, а обикновено безплатното не се цени. Надявам се, в този случай това да не е така. Весело посрещане на новата и до нови срещи!